Едно, две, три. Здравейте, Кокота! Това е епизод 1. Предизвикателства. В този видеоклип аз и двамата сме се написали на едно листче по 7 предизвикателства. Предизвикателствата, които аз съм написала, той трябва да ги изпълнява, и предизвикателствата, които той е написал, аз трябва да ги изпълнявам. И нека да започва. Не! Първо предизвикателство. Направи 7 кълбета. И... Едно. Две. Видим със свят. Три. 4. 5. 6. И 2%. 7. Моето първо предизвикателство е извикай пред прозореца, аз съм пълно куку. Аз съм пълно куку! Добре. Моето второ предизвикателство е влез в куфара ми! И имайте предвид, че куфарът ми не е много голям. Давай. Тъпни са. Да не ми пробиеш куфара. Това се пробвам. Стой! Чакай. Дай. Не. Помощ? Аз чух. Бе! То си не може едно предизвикателство! Второ предизвикателство е прави се напълно и откачена маймуна. Чакай, как беше маймуна? Не, това беше пиле. Искам си банана! Добре, трето предизвикателство е прави се началга певица! Третото предизвикателство е да отиде до тоалетната и да се върне в рамките на 30 секунди. Да тръгвам ли? Готова съм. Хайде. Готови. На старт. Ама трябва да се изпикава. Да бе, как така? Старт! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. Защо сте се изкамела? Успя само за 42 секунди. Смятай. Аз пък мога за 35. Ама все пак успях и път съм успяла за 30. Следващото ми предизвикателство е оближи си лакътя. Ела да го направиш. И започвам. Много съм. Аз не съм голяма атлет, да ти кажа, че не мога да се разтегна ръката. Ама той не се справи никак добре. Да, не го мога. Това си е съвсем вярно. Четвъртото предизвикателство е да облече моят дрехи. Е, това съм аз с неговите дрехи.
изобщо не отиват тези дрехи. Според мен е така. Следващото ми предизвикателство е той да се прави на клоун. Здравейте, дечеца! Днеска ще ви разкажа една много хубава история. Аз не съм клоун. Имам и още много приказки за вас. Като първата е, че мога да се дръпна до себе. Сложих си го. Ох, той се нарича яко. Ама той се справя много добре. Като за начинаещ. Следващото предизвикателство е тя да се опита да вкара моето зарядно в нейния таблет. Хора, ама да се има на предвид, че вижте неговото зарядно какво е мъничко. Това за вкарането на зарядното на таблета ми колко е голямо. То ако беше едно и също, то ще да е много лесно. Айде сега да започвам. Не става. Ама тя сериозно ли се мисли, че ще стане? Толкова ли е наивна? Следващото ми предизвикателство е оближи пода. Започваме! Ето. Какво да се прави? Това си е кокодум. Следващото предизвикателство е Памела да се прави на рап певица и песента е на Михайла Филева "Едно на ум". Какво ще се случи, от теб зависи, дори не знаеш как. Има едно на ум, какво ще направиш, от теб зависи, дори не знаеш как. Има едно на ум, не забелязваме, че нощите преливат цвети. Остани. Следим се отдалеч надежда да се срещнем с очи. Може би няма начин да спрем нашия този момент. Живот като на игра, сериозни но на шега. Няма начин да спрем нашия този момент. Живот като на игра и нека бъде така. Все пак се справя добре за фалшиво пееща рап певица. А следващото предизвикателство е спуши се турба на главата. И сега ще се слагам турба на главата. Опа! Ето, той прилича на пълна кука. Има ли някой тук? Чакай. Ще се обърквам. О, чакай. Това ти шо? Клаустрофобия! Клаустрофобия! Иха, колко забавно беше това, което той правеше. И рете на последното предизвикателство. И то е изяш малко хартийка. Стига мътни. Сега ще изкъсам малко хартийка и Малко. ще я хапнем. Ето това. Затова викаш малко. Да. И... Чао. Чао. Не може да се вкуса. Чакай. На вас ми е лесно. Не, честно, аз ям хартията заради вас. Чакай, трябва да ме куча. Трябва да я глътне. Направо ще е глътна. И защо не го направи по-рано? Не мога, много е голям. Много интересно беше ти предизвикателство направо, не знам как изобщо успя да я с тъпката хартия.
Надявам се да ви е харесал клипа. Много беше интересен. И Поне за забавен. нас. Да, за тебе най-много сякаш. А да бе, ти пък... Добре, довиждане, Кокота.